искахме да направим наистина нещо до някъде значимо за този ден, тъй като е наистина важна дата за нашата история. И минахме през няколко идеи и решихме, че тази е може би най-подходяща за реализирането на този празник, за почитане на паметта на Апостола. Цялото училище се отзова, всички се организираха, триколорчета се подготвиха и всички се отзоваха на призива днес да носим триколора, за да почетем паметта на Апостола. Левски е една идея. Левски е България, българския дух. И наистина, той е не случайно избран за най-великата българска личност, живяла някакво. Левски е просто една фигура, която е може би най-символичната за българския народ. Той е буквално светлината в тунела за България. Дори и днес, дори и след неговата смърт, той продължава да живее чрез своите идеи, чрез делата си. Всеки трябва да знае своята история, тъй като българската история е достатъчно богата на личности и събития, с които може да се гордеем. И затова просто трябва да я познават. Защото не отстъпва по-малко на другите истории световни и на нашите съседи. Винаги има място за получаване на нови знания, за научаване на нови неща. И с удоволствие бих научила все повече и повече любопитни факти за живота, за делото му. За някой може би ще се стори, това нещо ще се стори интересно, за други не толкова, но зависи от човека. Ако някой наистина иска да се запознае с всеки детайл относно Левски, може да го направи това е личен избор. За мен подробностите са допълнителен плюс, тъй като историята наистина е много интересна и колкото повече, толкова повече. Просто наистина трябва да се знае. Училищния ученически съвет, по-специално 12-ти клас, те поеха инициативата, по-малките я подкрепиха и така се превърна в нещо много вълнуващо, което всички в училище подкрепяме. А защо два дни, 18 и 19? Няма лошо и два дни да се покланяме пред Апостола. Ако може всеки ден по-малко да възприемаме от неговия пример, може би България ще бъде по-хубаво място за живеене. Въпросът е, има ли спор, има ли почва за спор, на коя дата е увиснал на Бесилото Апостол? Говорихме с нашите колеги, които преподават история. Те подкрепят инициативата на преподавателите по история от Великотърновския университет за дата 18, но на този ден специално аз лично не бих желал да противопоставям едното мнение на другото. По-скоро да се поклоним пред Апостола. Съчинение за Васил Левски, какво мисля за него и... Добре. Васил Левски. Ако печеля, печели цял народ. Ако изгубя, губя само мене си. Тези думи изрекал най-великият син на България. Дал живота си за нейната свобода. Говорим ли за Левски, значи говорим за България. Левски бил обаятелна личност. Млад, около 25 годишен, рус, сивоок, слаб, среден на ръст. Преоблечен като въглищар, търговец или чорбаджия в студ, мраз или пек, обикалял България. Пръв подготвял народа за въстание. Левски бил известен със смелостта си. Бил много съобразителен, умел да говори така, че всички му вярвали и слушали думите му за хлас. Говорил за бунт и за свобода. Създал първите революционни комитети за борба срещу поробителите. Левски. Това свято име носят в сърцето си поколения българи. Обичта към него никога не се измерва с броя на портретите, окачени в офиси, канцелари, училища и други. Тази обич ние, младото поколение, трябва да превръщаме в дела за доброто на България. За да се учим, да сме добри, да опазваме красотата на родината. Гордея се, че в нашата история има много велики герои. Образът на Левски осветява пътя ни към щастливи дни. Кончев, роден на 18 юли 1837 година в Карлово, в семейството на Иван Кончев Иванов и Гина Василева Караиванова. Има двама братя, Христо и Петър, и две сестри Ана и Марийка. Основател е на вътрешната революционна организация ВРО,
и на Българския революционен централен комитет Перец ЕК. От 1855 година е послушник на Чичо си и учи 2 години в класно училище в Стара Загора. Изкарва едногодишен курс за подготовка на свещеници. На 24 ноември 1858 година приема монашеството под името Игнатий, а през 1859 година става дякон. 1861 година под влиянието на Георги Раковски захвърля расото и се посвещава на революционното дело. През 1862 година заминава за Сърбия и взима участие в първата българска легия на Раковски в Белград. Там заради ловкост и храброст получава прозвището Левски, защото направи лъвски скок. Присъединява се към четата на дядо Илю Войвода. Отказва се от монашеския сан през 1864 година до 1866 година и е учител в село Войнягово, Карловско, а след това до 1867 година в Еникьой. Като учител Левски развива революционна дейност сред народа. През 1867 година става знаменосец в четата на Панайот Хитов. През 1867 година до 1868 участва във втората българска легия на Раковски. В края на 1869 година Левски участва в създаването на БРЦК в Букурещ заедно с Любен Каравелов. През 1870 година идва в България и изгражда мрежа от революционни комитети. На 26 декември 1872 година е заловен от турската полиция до Къкринското ханче. На 19 февруари 1873 година е обесен край София. Поклон пред светлата памет на героя. Майко моя, родино мила, защо те жално, те милно плачеш? Гарване и чип, чицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш? Ох, зная, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твой свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София, стърчи, аз видях черно бесило и твой един син Българио виси на него със страшна сила. Гарва над граче грозно, зловещо, псета и вълци вият в полята. Старци се молят Богу горещо, жените плачат, вищат децата. Зимата пее своята зла песен, вихрове гони, тръди в полето. И стул, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето.